Откъде да започна? Римата точна, жена непорочна, много е сочна, алчна и мощна, тя е безсрочна, иска да седи в нас, да е задочна, тя е разкошна, 20 годишна, не искам да помня, друга предишна, не е излишна, не е и типична, брат честика, много е артистична, обича да играе и за това мечтае, и цял ден, и с Facebook се мутае, план си чертае, в небето витае, даже и с теб ще се запознае, всичко тя взима, харесва и стрима, и дрогата с уиски е съвместима, бомба е хоуми, като в Хирошима, абсолютно незадоволима. Харесва марихуана, харесваш ти, харесва Портограна, харесваш ти, обича в планината, харесва и иска и в гората, харесва и харесва и на плажа, харесваш ти, иска на дивана, харесваш ли, живей за да харесва, харесва и е песен за харесване, харесваш ти. Тя не е красива, но е блива, поне не си я виждал, но е вижлива, дърпа и свива, за лайк убива, от малка още е без перспектива, душата и крива, косата му сива, налива ракия и хапа слива, изобщо не и пука, дали ще е жива, за кой е не търси алтернатива. Забързани, забързани, така минават дните и, а може би е по-добре да те наебе. Ей, забързани, забързани, така минават дните и, харесва и да се ебе, дори да бъде зле. Ай, да, тя се чувства много луда глава, може би забравила е, че яде лайна, желая да играе в голямата игра, но не си за нея, ако нямаш пара, брат, купува си лайкове на снимката, иска да се хванем на примката, тая мацка честно ми е